Здравейте на всички, аз съм Стан и преди доста време бях правил гейминг чалендж с лапата, който доста ви допадна. Днес с Стефи решихме да направим отново такъв чалендж, само че този път с доста по-сериозни предизвикателства. С нас се свързаха от играта Online Headball и ни предложиха да ви я покажем във видео и след като я харесахме и я одобрихме, реших, че ще скъсам дупето на Стефи на тая игра и това трябва да го видите. Трябва да знаете, че винаги когато показваме продукт в видеята си, то ние предварително сме го харесали и одобрили. Да, никога не бихме ви показали нещо некачествено или нещо, в което не вярваме, именно защото ви ценим. Точно защото значите много за нас, сме ви уредили промокод, с който първите 1000 от вас ще могат да спечелят 5000 бонус злато за играта и освен това имаме giveaway, за който ще разберете малко по-нататък във видеото. Сега нека да преминаваме към играта. За която между другото има линкове в описанието, откъдето може да се я свалите напълно безплатно. Така, сега съвсем накратко да ви покажа какво представлява играта и какво може да правите в нея. Първото нещо, което аз винаги правя е да завъртя колелото на късмета и всеки път ми дава някакви бонуси. Сега да видим какъв ни е късмета. Опа, спечелихме си удвояване на златото при игра. Другото нещо, което винаги може да проверявате е вашата спортна чанта. В нея по някой път, когато играете повече, има различни награди. Аз моите си ги обрах преди малко, така че в момента ми е празна. Ето тук от Seasons може да играете в директен двубой с други участници, като пак има категории, които може да си изберете от аматьор, легенда, звезда, професионалист, шампион, фантастичен и прочее. Също така тук от Target 5 може да играете в специалните стаи в играта, които имат доста апетитни награди. Както ви казах в началото, имам специален промокод, с който първите 1000 от вас ще спечелят 5000 бонус злато за играта. Отивате в Settings, ето това малко колелце, след това отивате на Promotion и където пише Promotion Code, използвате STAM. Ето просто така, изписвате го, въвеждате го и бам, вече ще имате 5000 злато. И сега дойде време малко да си персонализираме играча, като му избираме някоя готина костюмче, за да може да се забелязва, това е много важно. След това удобни обувки, с които да може да лита, калеври, потонки или джапанки. Много е важно да има шапка, защото в жегата тук виж го изплющава някой слънчев удар. Или корона. Дали да му добавим слънчеви очила или не? Естествено, че му добавим, че му пече слънце и няма да може да вкарва голове. Накрая като допълнителни аксесуари може да му сложим крилца. И тук има някакви други костюмчета, които са карнавални, обаче не, много скъпички ми се виждат. И така мисля, че нашия играч е готов за победа. А сега е време вече да предизвикаме Стефи от Friends, където и вие може да играете с вашите приятели, само намирате тяхното потребителско име. Може също да играете с мен, намерете ме, моето потребителско име е Stan the Boss, много оригинално знам. Намерете ме, предизвикайте и ако имам време, можем да играем, да се засечем в играта. И така започваме с първия рунд, предизвикваме Стефи, само че на 45 секунди смятам, че ще довърши така, малко да сложим друг цвят топка. Избери си супер сили, защото като те гледам си слаб играч. Ти много говориш, ама накрая да ни правиш предизвикателство. Ти удар... Е, какво стана? Що се разминихме така? Yes! Той. Е, как беби? Аз съм играла в футбол като малка. Играла си ти, ритънка. То си, това не е. Е, греда! Как можеш такова нещо? Опа. Ето, ето. Не. Шуда. Е, опа. Оле, притеснявам се така. Yes. Какво се притесняваш? 1-0, това е първия рунд просто, имаме още 2. Колко смета на начинаещите ли е? Абсолютно, винаги. Винаги е така. Опа. Е, това беше рикошет. Това е тази голяма врата, дет ми беше праснала, бе. Без да искам го ритнах. Е, това беше долно. Ето и ти ми го върна. Какво беше долно? Ще удара една глава, е. Няма. Не. Това беше долно. Това беше долно. Не, това ти го пуснах. Да, така ще кажеш, че си ми го пуснала. Оле, ужас. Няма да ти се оставя тъпа глава такава. Това ме кефи тази игра, защото мога ти удрям главички. Добре, дай. Виж какво, ти... Тук се рита с крака, ти само с главата играеш. Много ясно, че ще... Не честно. Не ще отбележа гол. 2-0 за мен. За мен. Тъй като Стани изгуби, сега ще трябва да понесе своите последствия. Добре, стига. Давай първото предизвикателство. Така, да подготвила съм ти една вафличка. Колко вкусно. Не, чакай. Не, това е всичко. Ще сложа малко кетчуп, така да ти е сладичко да стане... Но за да бъде завършено това произведение на изкуството, чакай, ще ти пръсна малко бананов екстракт. Е, така за фън. Стига, окъпам от това. Давай, не се страхувай, много е вкусно. Много е гнусно. Оле, ще ти го върна, казвам ти. Аз съм добра на врата. Е, Станиславе, разконцентрирам те. Не, ето ти сама ще си вкараш гол.
Е, това е цялата работа. Не, не би. Оле, чакай, че това тръгна. Да, пуснах ти едно да има. Сега даже размести ли ми някакви неща? А, сега не ги иде. Ти сега... Сега не! Опа, видя ли с главичка как те го центрираш? Отзад точно. Оп, не, не. Не. Супер, браво, не. браво. Е, влезна вече. Нищо, все пак сме 6 на 4 в този рунд. Е, сега ще видиш как ще бия. Аз ще победя. Да видим. Давам главичка. Какво ми чукваш така? Ето, хопа. Хопа. Дай на батко, дай. Тук отдолу ще ти мине. Точно така. You're messing with my mind. Воле. Ти ми ги размени, маймуна омръзна. Не размених ти ги, да. Може да говориш на по-малко диалект. Ох, yes. Скачай, ти заека ли си, какво правиш? Повярвай ми, карах ти го с главичка. Имаш и копче за ниско ритане. Е, сега ще покажа как... Епа, 7 на 2. Нещо май отслабваш. Не, разконцентрираш се. Какво става, моето момиче? Ще правим предизвикателство, май, ми се струва. Дали ми е вкусна вафличката ли? Сега следващото нещо, което ти ще направиш, е ще преобразим вида на Стефи и ще изрусим косата в доста по-интересни цветове. А ако си мислите, че това е зле, очаквайте да видите на какво ще заприлича след малко. Казвам като бабичка. Има и късмет това да не се измие. Какво ще кажеш пак, дали ми е била сладка вафличката ли? Какво викаш, дай следващия рунд, да видим какво те предстои, нещо ли няма да кажеш все пак? Следващия рунд го правим с червена топка да ти отива на червения нос. Що не я направи зелен, да ми отива на новите кичури? Новите кичури са ти страхотни, само да ти кажа. То нос ми пречи да виждам. Айде, давай ти си. Опа, какво стана? Добре, късмет че имаш. Хопа, удри ме с главата. Удряме, мисля, че трябва да си промениш вида на играча, защото вече не ти отива на шарената визия. Ииии, Станислави, ти си много долен. Все пак водя, нали знаеш, трябва да си бързи, смели и сръчни. В автогол ли си вкараха? Да! Оле, не мога да. Опа, прескочи кобила ли играеш? Да. Стопката, нещо не ти разбирам. Ще ти мейк на сега един... Оп, виж сега как хубав. Оха, 8 на 4, това не е било никога. Ето, свърши! Може да използваш супер сили, да се опиташ да ме спреш. Или аз да използвам. Тихо, че сега съм съсредоточена. Виждам колко си съсредоточена, колко добре играеш. Представам си, ако не си съсредоточена, колко добре ще играеш. Замръзни. Виж сега как ще мине. Ела да ти срита муцуната, бе. Да ще ти ударя една главичка, бе. Не! Кой губи? От тази страна не мога да играя. Виж, не можеш да играеш в тази страна. Не мога, от друга, свикнах от другата страна. Преди е там и беше добра. Yes! Представам си, ако сме на терена, какво ще стане с теб? Как ще мислим, че ще... Ами може. Автогол, главичка. Оп. Бягай. Не. Това е... Да, но те бих, моето момиче. Какво се случва с теб? Нали беше много добър? Сяй да бия, нали се сещате, че той пак ще ми направи нещо отвратително като това? Няма какво да биеш, 2 на 0, да, аз победих. Приготви ли си за следващото предизвикателственце? Готова съм, да. Ти какво си ми сладко клонче, ще ти изям на след това? Ще ти развува перчема, да знаеш. Така ли? Знаеш ли има едно такова реакция химична се получава, когато Кока-Кола смесиш с Ментос бомбонки? За нашия експеримент имаме кола, Ментос, бомбонки. Може би не знаете за реакцията им. Сега ще я проверим на живо. Ето ти. Леле. След като приключихме с предизвикателствата и може да се чуете, що изглеждам по този начин, вероятно не сте гледали клипа в канала на Стефи, гледайте го задължително.
Но сега е време да ви кажа и за giveaway. На 10-ма от вас ще изпратя по 50 диаманта за играта. Правилото за участие е много просто. Под този клип оставяте като коментар по потребителското ви име от играта и на 12 август ще изтегля на произволен принцип 10 от вас, които ще спечелят диамантите. Ще ги обявя в Facebook страницата ми, така че ако не сте последвали все още, е време да го направите. След като бъдат избрани 10 потребителски имена, ще им генерирам по 50 диаманта. А ако това видео ви е харесало, не забравяйте да го споделите, да го харесате и да се абонирате за канала ми. Стига толкова, това беше всичко от този клип. Ай чао!